Добре дошли на комбрифинга след първото заседание на избрания изпълнителен комитет. Той беше 3 точки, присъстваха 11 от 15 членния състав. Тримата отсъстват и по-уважителни причини. Единиците бяха достатъчни, решенията на изпълкома да са легитимни. Ще ви запозная накратко с тях по дневния ред. Първа точка – предложение за избор на старши на националния отбор. Вие знаете, господин Михайлов го повести това. Това е Станимир Стоилов. Той посочи за свой помощник Красимир Безински и двамата бяха одобрени от изпълнителния комитет. По точка 2 – изпълнителния комитет по традиция след конгрес, след като е ново избран, направи своя структура, конституира се, както се казва. По предложение на президента за първи вице-президент беше одобрен от изпълкома Йордан Лечков. Казахме вече 11 от 11 гласа. Господин Михайлов посочи за вице-президенти Михаил Касабов и Атанас Гурнаджиев и двамата бяха избрани за президенти на, за вице-президенти на Българския футболен съюз. След той по традиция членовете на изпълкома разпределиха най-общо своите функции или да ги наречем отговорностите, които носят пред изпълкома за отделни области или сфери на дейност. Затова представям пред вас отговорника за националните отбори, господин Наско Сираков. По-натам следват националните младежки и мъжки. А и младежи. След той Емил Костадинов ще отговаря за детско-юношески футбол и юношеските национални формации. Знаете, те са 4 на брой в тази възраст. Николай Димитров, новият член, който е и кмет на община Несебър, отговаря за връзки с така наречената местна власт или това са контакти с общините, когато се решават въпроси на футболните клубове с тях. Николай Гигов пое ангажимента, беше му възложен, връзки с държавните органи, най-общо казано, тези, от които зависят много неща при решаване на материалната база на клубовете. Красимир Гергов, който не присъства, но е дал съгласието си, му беше възложено да отговаря за рекламата и комуникациите на изпълнителния комитет. Господата Камен Михов, Андрей Икономов, те отговарят, това са юристи. Андрей Икономов продължава да се занимава с тази област, която е силен. Това са с футболисти, договори, футболно-правни отношения. Господата Гриша Ганчев и Марин Митев, нови членове, като известни бизнесмени български, поеха контактите, най-общо казвам, най-контактите с бизнеса и решаване на въпроси, които засягат тази област. Господин Камен Костадинов, депутат, ще продължава да осъществява контакти с законодателните органи в България. Това е Народното събрание. Така че всички разпределиха тези задължения и си пожелаха ползотворна дейност. И всеки един от тях ще отчитат своята дейност пред изпълнителния комитет. По точка разни, всъщност изпълкома се занимава само с един въпрос. Разгледа становището на Колосалната футболна лига и с оглед на последната сбирка на тази лига, онези неща, които проистичат като решение на лигата, човека на изпълкома бяха запознати. Имаше разговор между членовете и се стигна до решението. Изпълнителен комитет на Българския футболен съюз възлага на Колосалната лига да подготви становище и предложението да бъде внесено в изпълкома на следващото му заседание. Становището е как може да участва в администрирането на първенството. Това е обща формулировка. Изпълкома, като последно свое решение, следващото заседание прие да бъде на 18-ти, сряда, от 14 часа тук. Причината е, че ще се прави разглеждане на членовете и съставите на комисиите. А знаете, че футболното първенство се подновява на 28 февруари. Поради това комисиите трябва да бъдат комплектовани и на ниво. Спирам с информацията. Пред вас са президента на футболния съюз господин Михайлов и членът на изпълкома господин Сираков. Ако нямате предварително нещо да кажете от нас, поне
въпроси към двамата. Заповядайте. Тогава, кой е изпълнителен директор на футболния съюз? Ние си имаме изпълнителен директор, остава, да. Въпроси? Кое е първото, което ще направите с националния отбор и младежки отбор? Първо това е от 15-20 минути съм натоварен с тази отговорност. Но първото, което искам да направя, е в следващите три мача националния отбор да изглежда по съвсем различен начин, а не така както изглеждаше на, примерно, на последния мач в България. И ви гарантирам, че той ще изглежда по друг начин. А за младежкия национален отбор те първо ми предстоят разговори с тренерското ръководство. За разлика от ентусиазма, с който беше посрещнат жребия, аз съм на мнение, че ние сме в една доста тежка, изравнена по възможности група. Но имайте предвид, че отборите на Израел и на Швеция са в нашата група, в никакъв случай не може да се тази група да се определи по победа. А каква е гаранцията, че отбора ще изглежда в следващите три мача по различен? Ще видите на срещите, които ще се изиграят. Ако не, господин Сирен? Моля? Ако не, изглежда така? Ако не, ще се насочим към следващата. Да, въпроса не мога да се говоря. Да, въпрос имате? Въпрос за коя да? Какво означава това, че на 18-ти февруари ще решите дали какво ще администрира първенството? Дали давате ясно, но обаче искат да го администрират? Значи, първо вие не сте разбрали. Тогава те ще дадат предложение, евентуално за чисто практически как ще изглежда според тях едно такова администриране, след като и техният председател, и моят приятел, и всички хора, които са в Прославата футболна лига, знаят, че комисиите на футболния съюз могат да бъдат само в футболния съюз. И точно по тази причина трябва да се намери точно взаимодействие и те да го предложат. Направим 18-ти изпълком, за да има промени в постоянните комисии на футболния съюз, тъй като първенството започва на 28-ма. Тоест това означава ли, че вече тогава ли първенството се администрира от това? Значи вие не ме разбирате какво говорим. Нито пък аз съм казал такова нещо. Възлагат на лигата да предложи становището как да стане това администриране и участие в администрирането. Това беше въпрос. И тогава ще бъде разгледано от изпълкова съответно. Следващото ще получите по-конкретен отговор, надявам се. Заповядайте с други въпроси. Господин Михайлов, ще има ли конгрес и конкретен въпрос? Конгресът беше миналия петък. Ще има ли конгрес и съм... Питайте този, който ще го си. Ако ви е интересно. Моля? Вярно ли е, че все още новия изпълнителен комитет не е... Да, естествено, че не е регистриран. Как виждате това регистриране за 4 дни? Има си срокове за всяко ново общо събрание. Това не е само за футболни съюз. Моля, горе, човек. Втори въпрос там. Заповядай. Появи се информация, че националната спортна база ще се превести в Несева, а не в националния стадион. Това истина ли е или... Не е истина. Там има проект самата община на Несебър, ако може ще помогнем с нещо, но националната база на футболния съюз ще си бъде в София. Въпрос има и тук, заповядай. А има ли опасност нови изпълком да не бъде регистрирано заради закона за конфликт на интереси? Не виждам никакъв конфликт на интереси. При нас всички тези хора, които мислят, че са могли да има такива, са попитали, който трябва и така иначе те не получават никакво възнаграждение. Това е единственият конфликт, който би могъл да имат. Никой от тях не получава възнаграждение. Господин Михайлов, как ще коментирате вчерашното решение на някои от отборите да бъдат спрени парите и сметките? Говоря за телевизионни права, за това, че са се оправи стадионите. Смятате ли, че има решение по тези стадиони? Значи решението не е наше, но то е правилно. Така е, че телевизиите дават пари и за това да се поправят стадионите и оттам, където излъчат. След като не се изпълняват определени ангажименти, това е право на лигата да спре тези пари. Имате ли въпроси? Въпроси към двамата господа пред вас. Много ви благодаря, очаквам ви на 18-ти за изборите. Следващия изпълком. Благодаря ви.